Какво виждате, че не съм спокоен? Сълзите са, това съм аз. Аз съм спокоен. За да не съм спокоен, трябва с друг способ от езика на тялото да го покажа. Да направя така или така. Аз не го правя. Това, което е, не мога да се скрие. Това съм аз. Аз искам да се разходя по улицата на моята държава, когато съм се родил. Не съжалявайте, не съжалявайте. Не съжалявайте. Аз се оправя. Не е въпрос от това. Малодушие. Pesni za vehti vojvodi. Čujat momi momci pozborove i posedeki, junaci po planinite i maže hladni mehani. Hej, kak ide car kaštala, bolgarska majka junaška, kak bi momci je hranila naša ta zemlja ubava. Който иска нека да тегли, тежко нима ще кажа. Юнакът теглото не търпи, ала съм думал и думам. Хей, какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци е хранила нашата земя убава.
Аз отидох при Левски и като го изповядах, започнах да чета отпуснатата за случая молитва и като споменах името раба Божия Василий, Левски ме прекъсна и каза: споменувай ме в молитвите си, отче попе, с името Яродякон Игнатий. И след малко мълчание прибави: моли се, отче, не за мен, а за отечеството България. След като свърших обреда, Левски беше издигнат върху едно буре и окачен на въжето. Преди да бъде избутано бурето изпод краката му, той извика: Боже, избави България! Избави България!